Родният Будо освободи енергията у хората и после тази енергия по белия свят разгони. Той сутрин ударно строеше, вечер убедено рушеше. А после всичко изтичаше в канала и никой не помнеше делата. Останаха хората съвсем без ум и сила, а Будо неуморно ги следеше. Миналото той ядеше, бъдещето красно в джоба му стоеше, а днешното беше просто украшение. Пуснах ми съобщение, пише, че срещам кода. Не, това му е генето, бе, не му пиле. Вижте го каква е куда, ама много му отива. Той е победен от Буда и от Кришна и от Шива, че при него всяка чакра е поне 1000 акра, за да гледа там картофи дървените философи. Той е толкова енергичен, че си пише сам отличен. Дяволите са ги взели разни шменти и капели. Той е толкова енергичен, че си пише сам отличен. Дяволите са ги взели разни шменти и капели. Не му пука от протести и на всеки го напук. Квото трябва ще премести от един крачо в друг. Не му пука от протести и на всеки го напук, каквото трябва ще премести от един крачо в друг. Некултурен, физкултурен е другарският му път. Той де-факто е де-юре и потопи страшен съд. Некултурен, физкултурен е другарският му път. Той де-факто е де-юре и потопи страшен съд. Не признава крах, той подробното небе. Къде го, къде го, къде го? Хищ не знае, що е страх, а страхът го е шубе от него, от него, от него, от него. Енергийната му криза все солено ни излиза, че и много на Нагорно и сме голи като в порно. Енергийната му криза все солено ни излиза, че и много на Нагорно и сме голи като в порно. За съдба е най-жестока, който го удари тока. Токът ще ни вкара в гроба, че ни удря все по джоба. За съдба е най-жестока, който го удари тока. Токът ще ни вкара в гроба, че ни удря все по джоба. На закалката съветска пак ще дойде ли момента, пращайки мухата цецка Цачева в парламента. Народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. Хей, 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 народе, хвърли капа, ако пак прескочиш трапа. Уведомява се целокупното население, че купуването и продаването на гласове е престъпление, което се санкционира здравата, за разлика от ограбването и съсипването на държавата.